окрестен с тюркоазеното си море, елегантните старинни сгради и препълнените кафенета. Юнийският остров се слави с едно необичайно питие, което има вид на шампанско, вкус на лимонада и носи странното име джинджифилова бира. Произвежда се само в Корфу и е местният специалитет, който задължително трябва да опитате. Той е безалкохолен и се сервира силно охладен, но е и неизменна част от много коктейли. Едно от местата, където можете да го откриете, е традиционната сладкарница Олимпия в центъра на столицата Керкира. Туристите познават ли джинджифиловата бира? Не много. Англичаните я знаят, защото те си я донесли тук. В Гърция само в Корфу я познават, останалите гърци не я знаят. Местните обаче я обичат и я предпочитат пред останалите напитки. Търсят я и в Солун и в Атина, предимно от хора, които са родом от Корфу. Джинджифиловата бира се произвежда на едно единствено място в Корфу, в предприятието Химарас. Отиваме там, за да разберем каква е тайната на нейната рецепта. Технологията е от 1860 година, когато англичаните са донесли това питие в Корфу. В нашето семейство се занимаваме с нея от 1977 година. Произвежда се само през лятото, защото за да ферментира питието е необходима висока температура. Продуктът е естествен и се е запазил такъв през годините. В него няма консерванти и не се газира по изкуствен начин. За производството на джинджифиловата бира естествено е необходим джинджифил в нос от Индия, пресни лимони, местно производство, захар и вода. Произвеждаме около 500 стека на ден. Цената на пластмасовите бутилки е 20 евро на стек от 24 бутилки, а за стъклените 18 евро, но бутилките се връщат. Това е семейно предприятие. Работим аз, съпругът ми, двете деца, имам още трима помощници. Интересувани не толкова печалбата, колкото да съхраним традицията.